И сет много съп. И направи лоша работа с чужди животни. Мога да си учиш I love you. By the way, this is how it looks like. Чакай. Тук записах едно много перверзно видео на Сталкер. Порно с мутанти. Моли, моли. Да повръщам ли ми? Ох, чакай, че ма сърби. Защото когато гледам порно с мутанти,